Ето как работи зависимостта. Първата доза поражда необходимостта от наркотика, а всяка следваща частично намалява абстиненцията, но поражда необходимостта от следваща доза. И вместо да прекъсне този цикъл и да се излекува, наркоманът се мъчи да се освободи от абстиненцията, приемайки своето вещество, което я е предизвикало. И какво се получава? Все едно се опитваш да гасиш пожар с бензин. И когато става дума за хероинова зависимост, съм сигурна, че разбираш как се случва този процес. Вярваме, че това, от което сме зависими, ни носи подкрепа и удоволствие и заради това се нуждаем от него. И така в началото наркоманите си мислят, че получават удоволствие от хероина, пушачите от никотина, а зависимите от захарта от самата нея. Сподели ми в коментар какво мислиш за всичко това, което споделям в тази поредица от видеа.